25-ти следобед, 26-ти сутринта, аз съм следобед, 5-ти е сутринта на следващия ден, в Бургас, в Флора центъра, ще ви чакаме и ще направим един хубав тренинг, който е непобедимият брокер и е свързан с маркетинга, с изкуствения интелект, с дигиталната реклама, с стратегически маркетинг, с прилагането на основни теории в практиката и как те работят за нашия успех. Бети, ти какво си подготвила, какво си актуализирала след последното обучение във Варна, което беше много успешно, имаше много млади хора, бяха много доволни? Абсолютно е така и ви благодарим за което. Сега изпълняваме желанията, защото ние се слушаме в нашите приятели, партньори и курсисти. Идваме в Бургас с нови знания. Всъщност какво се случи? Доста неща от началото на годината, особено с този катаклизъм, който предизвика DeepSeek и не само. OpenAI продължават с иновациите и с новите модели, с които ние даже не можем да свикнем да работим толкова бързо, но затова всъщност идваме за да ви научим какво да правите, когато излезе поредния нов модел. И също така как да си говорите с чатбота, за да ви изпълнява вашите желания и да бъде вашата златна рибка. Аз пък ще обхвана неща, свързани с стратегическия маркетинг, STP модела, сегментиране, таргетиране и позициониране. Как тези теории в маркетинга ще работят и могат да работят за компаниите, за всеки един от вас в ежедневната ви брокерска дейност. Ще обхвана теми, свързани с типовите клиенти на брокерските услуги, с видовите аудитории за жилищните имоти, байер персоната, как да я създаваме, как може да ни помага, определение на целевите аудитории, как трябва да се специализираме, за да бъдем успешно, как рекламата ни трябва да бъде насочена към точно определена целева група и как да не губим пари, а напротив да печелим повече клиенти и да правим повече сделки. Най-интересното всъщност е, че съвсем скоро на пазара излиза и ново поколение, за което до сега не сме говорили на нашето обучение. То ще бъде от платежоспособните, взискателни и едно от вашите потенциални клиенти, така че гответе се, защото има много нови неща в тяхната потребителска пътека. Сигурен съм, предполагам и Пети, че ще си прекараме чудесно един следобед и една сутрин. Ще обменяме информация, знания, умения и се надявам да бъде приятно преживяване за всички от нас, които ще присъстваме на този тренинг. Не забравяйте, че ранните регистрации изтичат до няколко дни. Побързайте, запазете си билет. В Флора център ще бъдем, страхотна зала, прекрасно място. Добре, очакваме ви. До скоро, очакваме ви.